Вие гледате Клуб Нюз. Десертът. Здравейте! Завършваме една богата на холивудски новини и модни гафове седмица. Изминалите дни отново ми върнаха вярата в това, че мисълта There is no business like show business се отнася с пълна сила и за нашите ширини. И преди Уляна да ви потопи в света на техническите новини и полезните съвети, вижте това. Гръцката звезда Йоргос Ясемис снима клип у нас с най-известния български режисьор в Гърция – Люси Иларионов. Екипът на режисьора, който е създал едни от най-добрите превъплъщения на българските звезди, снима цяла нощ на няколко локации в София. Нашата камера бе единствената, която бе допусната на снимачната площадка. И сега ще ви потопим в работната й атмосфера. Това е втората ми песен, написана от Василий Скарас. И за мен това е голяма чест. Хитмейкъра Василий Скарас е създал истинска трогваща сърцата трагична история на жена, която чак когато остава сама, разбира какво е загубила, защото главният герой умира. Музикалният идол на България Анелия подкрепи гръцкия си колега и влиза в главната роля на клипа, за да изиграе едно трудно артистично превъплъщение. Дори без да пее, само присъствието на нашата звезда гарантира успеха на «Ан Минис Мони», както се казва проекта на гръцки. Очакваме с нетърпение премиерата на видеото към песента «Когато останеш сама». Време е да ви пожелая приятна вечер с програмата на TV7. С вас ще се видим в неделя по News 7 от 10 часа сутринта. Кой ще ни бъде гост? Ами гледайте ни и ще разберете. Здравейте, вие сте с Техноновини, аз съм Уляна Чан. Мястото, където ще научите нещо ново и полезно за технологичния свят. Вижте този път какво сме ви подготвили. Представяме ви наследника на първия умен часовник, който се появява още в началото на 2011 година. С подобрения си дизайн, усъвършенстван интерфейс и по-опростено свързване с телефона, този часовник все още е далеч от шпионските филми, където можеш да разговаряш и правиш снимки с онова нещо на китката си. Но всъщност той най-много се доближава до това. Дойде момента и за второто ни предложение. Ето го красивият, мощен и мини телефон. Той споделя същността и философията на верен спътник в живота на динамичния човек. За черешка на тортата може да се смятат възможностите за групова игра с различни опции за споделяне, приложение за наблюдение на здравословното ви състояние, програма за следене на диетата и дори възможност за туристически справочник. Ще ви чакам тук и следващия петък, а до тогава останете с приятната програма на TV7.